14, do it. Това е редно принцип, но аз програма. Майко, колко ми е лошо. Гледайте как се стана ми си вие супер на свят. Защо? Ще припадна. Вие клипчета, нали няма ни качваш никак, как съм обясняло, какво съм правил. Айде бе. Не искат да ми пробият черепа ли, бе, майка? Чакай, момче! Ти удари ми са по сплетка! Okay.
стана сериозен, ще изпускам всичко. Ей сега. Федерации! Помни промчите точно като разбирам. Бръм. Бръм. Така е чест. Така е честно. Честно. Честно ли е, бак? Един е съборник утре. Кой е? Шорт. А, не мога го видя. Страшен съм сит. Разби пак. Кой ти казах по-рано, че стане? Тук съм отвикнал да разбирам те. Много да привикнеш пак. Здрасти. Ставам. Правим някакви работи тук. Имитираме билярд. Утре с нея 6 човека, пак няма аз на 7 Thank you.
няма по-пълно на пръвна. Елементарно ще му бъркнеш. С дигната щека играеш. Какво? Малко по-пляво оцелиш, малко не мая. Ляво фалт с тело, дясно и ти отиват точно това кем. Това трябва да знаеш. Оценяваш много играта според мен. Като цяло. И да, защото е елементарно. Явно не е толкова елементарно, като правиш това виж. Дали, пак. Играеш слабо, защото правиш елементарни грешки. Не, правя елементарни грешки, защото игра слабо. Кажи ми, че тази не е подцени. Кажи ми, че я погледна както трябва и беше елементарно. Да, гледам, аз оставах и я ударих вече. Какво има да я гледам? Тя се удря, в дясно удря са в ръба и съм на глас. Какво има да я гледам? Какво е топки в трябва? Двамата ще ги дадят какво съм пета. Аз пива да пари и дори. Go right.
Всичко, което не съм чул, макар да го чуя. Много ясно, бе! Все пак ясно го чул. Коли ми е остей начало, е прехти педас. Смочи! Какво стана 12 на 16? Не, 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 не,
някой там. Thank you.